О, да. А равно направим Daily Vlog. Daily Vlog, аз няма проблеми, даже съм почвам в момента. Айде, я ще почвам, да минем. Обаче трябва днеска да обработя клипа от вчера. С какво обработваш? Power Direct. Не свързвам, трябва да го обработя. То е едно с такава фейте. Ще го покажа. Аз съм работила с Final Cut Pro X. И той трябва да го обработи за вас. Ей, гати готвим да скали човек. Аз не съм качвам, обаче е просто много приятел. Които обработвате показват, да казват много зле, защото те и през цялото време посуват, което е забранено в YouTube. И ако YouTube да видят, че посуват, могат да ти направят и стоката глоба. Въпреки че те са супер малките канали, нищо нямам да им направят, обаче все пак представи си някой ден да стигнат 1 милион. Кой? Мисля, че моите приятели, ако им върнат назад клиповете и взете, че някой казва посумня, и аз си ги обработвам така, че да ги махна и тия блупърсите. Също и те след това си ги връщат и си така да си. Ох, изпустаха. Аз ще снимам и излезна. Това Daily Vlog е нормален. Нормално. Също ще бъде Daily Vlog. Ще бъде с Daily Vlog. Много пъти не се обработвам. Защото идеята на Daily Vlog е да покажеш цялостно какво се случва. Ако покажа цялостно... Ще е поне 30 минути. Да. Пък суперботката е 7 минути. Не. Майка ти стана. А ти съм си някакво? Да, съм много яко. Vlogception. Я ми запишни клипа. Какво? Запишни видео. Това ти си, това ти беше прави. Не знам как да си започвам клиповете, защото всеки си има приема. Здравейте, човешки хора. Хора човешки. Ние почвам с... Да, здравейте, негърчета. И виждаме негърчета. Фарасиско. Не е за фиско. Така не се казва канала. Е, да, ама така не казвате към белите. Е, който ни гледа негърчета и че. Пушка за мен, здравейте бели. В смисъл... Да, тати ми казва, че съм негърче. Тати ми не нарича негърче, понеже не съм гърче. Я, повтарай. Я повтарай, кърне много пъти. Негър, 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 негър. Това е супер яко. Да. Добре, сега трябва да... Така ли? Не, бе. Къде отивам? Къде отивам? Ви скоро ти ще направя за Daily Vlog, понеже в момента сме на момента гледа експозия. И се отправяме към Метеора, където ще разгледаме толкова на стените в единия светлин, по-другия. Ти си казвам, обаче 4, обаче 7 от тях трябва да работи. Трябва да си вземеш камера. Знам. За 20 няколко лева съм гледал в... GoPro. Аз за 40 не е нека. Ако се спестя 20 евро, ще мога си я взема. Аз се добре камера. Леле, батяки. Обеличи, обебче. Това е на цецка майка. Нищо. Това е на цвети майката. Не! Ако мога да направя, оп. Е много красиво. Това свирка, жма. Това се гъзиш, бе. Що се гъзиш, е? Браво. Направила си да се гъзиш. Много направила си клипа. Окей, аз трябва почвам по чело. Лошо за теб. Пак. О, 69%. Ооо! Не, бъде, ще Добре, мисля, че продължаваме. И аз така си мисля. Здравейте, хора. Ще сме на екскурсия в Метеора. Което си... Но те си, ома, как... Какво говориш аз?
на глас съм си стика за снимане. Човек, тук е толкова високо. Живи се тук, за да... Леко бе, ще спрошваш да... Много е високо. Какво става дума? Брат. Толкова е яко. Добре, защо? Става и колко ми страх. Що толкова те е страх? Не гледай ли там? Нас пускаме и скачам горе. Не искаш да знаеш какво ми е? Който няма, брат, няма да мога да снима. Човек, откача. Аз не ме, в смисъл страх ме е, обаче не чак толкова. Ама това е страшно. Страх ти! Аре, качи се там горе да те видим дали ще. Не ме е страх от високо, тече. Мислиш ли, че няма да се кача? Не, там отивам. Не, не там, там. Ми, няма да ме е страх. Сигурно. Аз съм била на толкова високо. Аз не съм бил на толкова високо. Аз съм била. Аха, колко смешно е, хлеле! Чек, гледай какво пашка има. Не е голяма. Е, голяма как да... О, че, че не се бъсна в тебе. Оу, нагоре вече. Дали печка? Да. За канала ми. Имаш канал? Да. И правя дейли влог. Калифорнийски негърчета се казва. Имат 18 абоната. Да, с един приятел от коса го правим. И ти вече си в клипа. Я съм абонирана. Здравей, клип. Не. Представям се. Аз съм Саша. От калифорнийски негърчета. Ой, е. Воксепшън. От калифорнийски негърчета. Воксепшън. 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 Ох, това е много яко. Човек, не знам колко ще бъде видеото. Доста. Знаеш колко? Не бъди спъната! Леле майко! Леле майко! Чек, аз още съм много. Искаш ли да ви снимам, примерно? Ти, цвети. Още ли влог се... Виж. Окей, на 4%. Айде, обърни се към мен, Алекс. Къде мина, бе, къде мина? Видя ли, че снимам момче? Айде, Ерик, нещо. Да. Това е толкова готино. От тук не ме е страх. Това е много хубаво. Хубаво, тъй поне, че нямам в момента много хубава. Да, слава Бог. Просто нека се бежим. Добре. Защо? И гледайте се в краката. Аз си гледам в краката. Ама, приберете телефона. Айде, ще го влогнем. Ще го влогнем. Аз като ти забрах тъпата камера. Не се беше взел? Канон 600D. А и аз мисля, че си взем камера. Я забрах. Това е пясъчник с чакъл. Някъде, ако се загледате, може да
тромва, някъде тилнов каменен от налягане от висока температура и се образува гранит и мрамор или друг рода някаква така, тя е вече по-здрава. Сега, понеже не знам дали сте учили, ако служата спомена за църковна архитектура, няколко думи за църковната архитектура. Говорим за християнска, православна църковна архитектура. В Италия, във Франция, в Испания, Португалия ще видите много такива, но тук на Балканския полуостров може да види, да ги викнеш за сватба, за погребение, за кръщене или евентуално, понеже църквите са на по-високо място и камбанарията е по-висока, може да погледнеш целото или селището, има ли пожар, елата да го сме пожара, също има мелодия някаква, или някой ни напада, елата да се сражаваме за едното оръжие, просто една вид наблюдател. И първите камбани са, тук е църквата, от 50-100 метра. Да, знам, аз също съм се писал. Защото всички знаят, че имам сексова раничка. Всички знаят, че имам сексова раничка за това. Сексова? Ага, или лавичка така. Да, знам. Лилавко, аз обичам лилавко. Зелено и сино. Няма сино. Зелено. Е, да, ма не си мил, каквото аз харесвам. Фуак, човек, как тук се тракунеш, ще отидеш някъде. Не. Клип за YouTube. Да? Това не искам да го гледам. Е, бати опашката. Снимам, мама, тук е нещо, не се вижда. Я ми дръж водата. Дръж ми водата. Това трябва да се снима. Аз снимам. Не ли колко смешно? Значи телефоните, моля ви се, направете снимки и така. Ма прави си дейли влог, не си. Айде, ама разминавайте се. Добре. Аз го снимам наведнъж. Ми добре, му ми го прати, да, прати ми го, след това ще си го обработя. Айде ви кажа един да снима и да прати на всички. Стига снимки вече. Може ли? Сега телефоните. Да, ви ще снимам. Да, ви ще снимам. Ще отвиждаш? Добре. Ами не, ама ще плате, че за кофе. Вълзете Това пясък ли е? Пясъчна скала. Подводни скали. Наверно. Аз съм сядала. Хайде, пещерняци! Хайде! Напред, дружина към Нямско, тук е и сия! Знаеш колко бавно се бежи така? Виж, 5 минути на нас толкова. Да, ми е трябва да от тук се вижда, леле човек, как ме фаща. Параноя ме фаща. Параноята ми. Нищо ли ти плаща? Параноя ли има? Да. Ама аз се преследвам през цялото време. Зета. Да се жените. Страх ме от високо. Алеле. Да, обаче като го гледам от тук, имам чувство, че ще падна. Да разбавам как ще излетя някак. Значи гледай нагоре. Гледай надолу. Добре, няма. Аз нямам страх и нагоре. Не се пукай, ме. Се катери. Катера се. Просто съпругата ти е някъде. Съпругата ми къде?
Сега ще видим къде ми е супругата. Ето я! Няма ли да се жени си по-скоро? Чакам дата. Чака Сашата ли? Да, да, не е ничего тук. Казвай дата. Адам. Днеска са жените. Ей! Първи април. Прибери се в тясно. Младеж. Младеж. Иван е мистер. Иван е лепа. Реп. Да бирате. Панда. Панда плача. Много малко. Айде последната ми е. Ама много малко се качваме. Ми има, но те се измориха. Кой е забранен да снимаш, не можеш да снимаш. Е, деба. Край съм видео. Да, край съм видео. Това беше за сега, че се да. Ай, чао! Абонирайте се. Вече не ми трябваш.